Куба. Куба отбеляза на 1 януари 60 години от своята революция, с която на власт дойде некой да е Фидел Кастро. В рубриката Казана дума избрахме отказ от речта на Рул Кастро по повод годишнината да чуем брата на Фидел Кастро, след което се връщаме в студиото по темата. Правителството на Съединените щати отново е на път да се конфронтира с Куба и да представи нашата мирна страна като заплаха за региона. Студиото вече е тук при нас и господин Алфредо Торес, танцор, хореограф. Неговата прекрасна дъщеря Елайне Торес. Оля, Елайна, добре дошла. Честито нова година. За много години. Успешно 2019 пожелаваме. За първи път, между другото, Елайна гостува в ефир. Това ни каза Алфредо. Отдавна не са се виждали с господин Торес. Колко години, Алфредо, с дъщерята и не сте? О, 15 години. 15 точно, години? Да. И те са първия път тук на гости в България. Аз не вярвам, че ти е дъщеря. Ти си толкова млад, колко ти. На колко години си, Алфредо? Е, абонирам се. Да, това не се каза. Фидел Кастро, приятели сте, виждали сте? Да покажем една снимка. Ние се видяхме там в Куба, по едно време, когато аз бях солист и там в Тропикана, те ме каня специално. Да. Не само Тропикана, те каня Буенависта Социал Клаб, най-добри артистите на година и Алфредо Торес. И тогава се познавам там лично с него, той ме пита... как пасиме диета, как тренираме, какво правиме, когато ходим на чужбина. Всичко, което така е от нашата професия. Какви са ти впечатленията от него? Защото той е една от изключително емблематичните политически фигури. Точно така. Много поляризирани. Мразен от едни, обичан от други. Точно така. Но той е... Той, когато го виждах на живо, той е човек, който знае от всичко ново неща. И пита конкретни неща, как пасиш диета. И ако ти казва, но диета ние ядеме така, така, и ти обяснява, той казва, да, защото диета трябва това и това, това. Той е много, много контакт. Има мнение по всичко. Има мнение по всичко, но много добре мина това среща там в Хавана. Добре, минало, ето сега ще видим тази прословута снимка, която преди малко анонсирах. Ето, това е, да. Ето ме там, без коса. До него си. Без коса. Диетата ти е добра, като гледам Куба днеска. Алфредо, как е живота 60 години след тази комунистическа революция там? Значи, Куба днеска е технология, е много насаден план, защото почна, примерно, интернет, почна от интернет идва информация и интернет е много бавно. То е преди 2 години някъде почна интернет да се развива там. И много бавно... Ти ходиш ли се? Куба? Посещаваш ли я, Куба? Ходиш ли? Не ходи, но има информация от дестерия. Елайна живее там. Тя живее там. Тя, да, можеш да преведеш, да ни каже как е в Куба, впечатление, нали? Добре ли се чувства тя там? Como está Куба? Como te sientes allá? Нормал, como siempre he vivido ahí. Normal. Алегрия, sí. Да, радост, щастие, тук са от си хората. Нормално, че тя там се роди, само живее там и така... В сравнение с България, ако трябва да се... Си компара с България, como... Е muy diferente. Много различно, да. Много различно. Политически въпрос, но все пак на какво отдаваш именно тази изостаналост в технологичен план, казваш интернет само преди две... Да, интернет много е бавно. Да, но на какво? Защо? Причините? Примерно, защо? Защото от интернет може да се взема информация. Примерно, сега, тук, ако аз съм се занимал и са, може би, не знам, да ходи на библиотек, да се взема една книга, да чете, мога аз и са една минута извали от интернет. А в Куба се едно, ако иска да правиш това, но защо? Се едно три дни може да извали или може би никога. Защо хората живеят по-бедно там? Ти си избягал, ти си живял и в Съединените американски щати. Причината каква е, че в Куба, примерно, живота е по-беден, но пък хората са много щастливи, нали? След малко ще говорим за това. Ти имаш ли обяснение на... Значи... Рул Кастро
обвинява Съединените американски щати за ембаргото и имам така. Ембарго. Други пък казват, че управлението на Фидел Кастро е довело до тази криза. И това е горе-долу, може да казва, 50 на 50. Баланс, да. Проблем било Куба, ние, примерно, по моето време всичко било перфектно. Когато бях малък, когато бях пионерски в училище, аз учи руски език, защото имаме помощ така на 100% Русия. И Русия дава на нас киселомаляк, всичко. Храна, продукти, да. Всичко. А 90, когато идва престройката на Горбачов, опадна това и тогава ние стоиме сами на света с това система социализъм или комунизъм. След това Кастро с Венесуела почна да помага Куба, но не достатъчно. И така и в Венесуела те прави сега и революция, има голям проблем. Я кажи, Обама затопли отношенията Куба Съединени американски щати. Тръмп сега пак много наостро. Да, защо? Обама прави нещата, все едно иска да тръгва нещата по на добро. Но тогава идва Доналд Тръмп, който той различно и тогава пак се връщаме все едно на съжаляваш, че Тръмп по-скоро да. Виждаме кадри от Куба. Това, което Хузман сподели преди малко, от една страна по-бедни спрямо редица други страни, но пък в челото на класациите по щастие, като Индия, примерно, Бразилия. Защо? Къде се крие щастието? Защото Куба истина е по-беден, но когато революция, когато стана самото началото, медицина, безплатно, учене безплатно и развитие на някой сектор, спорт. Спорт, боксьори, баща ти бил боксьор. Баща ми било трайньор на национален отбор там в Куба. И тогава стратегия на Фидел било де тия неща да дава много самочувствие на Куба. Куба ние казваме, ние имаме най-добри доктори, ние имаме най-добри спортисти. Ние... И тогава разлика с Бразил. И много добри Алфредо, танцьори. Елайне, танцуване. Като тебе, като баща си, обичали да танцува. Да, те густа байлар. Те густа байлар, да. Стас Буена, добре ли танцуваш? Да. Елайна си, елайна. Не професионално, тя се занимава и с туризъм, и с другите неща, учи. Учи и работи. Да. И... Но малък танцува така. Нормал. Би ли се върнала, по-скоро би ли дошла в България, би ли останала тук? Да поработиш, да ви. Но. Сега само на среща, семейна. Бащата казва не. Но, защото виж това, което тя учи в момента, който е туризъм, аз казвам, виж, може да го развива и тук в България и така. Но тя... Кога термина la carrera de gastronomía? Ya, en enero, ahora, ¿no? ¿Cuándo viene? En febrero. Bueno. Te ha preclusado, sí, toda carrera, sí, a febrero. Y tocaba... ¿Gordel y ses bastasi? Ya, pitei, no, pitei. Alfredo, pitei. Estás orgullosa de tu padre. Какво да кажеш, да. Разбира се, казва тя, мога да преведа и аз това нещо. В ефир, Фредо, финално, какво ти предстои на тебе? Нещо интересно, има ли експозиция? Сега прави новия ми спектакъл, който е не само танци, е пеене. Пеене, танци, ефира на барабан, защото аз съм, примерно, учи в Куба барабан, а тук проявява да репетирам, така. Кога? Но сега го форми. Сега го формираш, ще кажеш. Да, се го формира тия спектакъл, който се има танци, пеене от мене и ефира на Варова. Супер. Благодарим много. Успех, да, щастлива 2019 година. Това беше